Рете на Герхард и Валя. Менторите много разчитат на тях. Учете, вие като че ли сте създадени един за друг. И от самото начало в главите ни се върти мисълта, какво би се получило, ако ви съберем в дует. Вече има идеи за вас, между другото. Важно е да се представите много добре сега. И аз искам да ви пожелая успех, защото ние гледаме съвсем сериозно на вас, да знаете. Благодаря. Готови ли сте? Готови сме. Давай. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Абе, нещо... Още не можете да се усетите като група, ми се струва. Малко ви не сте се стиковали толкова много. Не знам и аз какво да кажа на Люла. Аз си мислех, че сте категоричен претендент за стол. Категоричен. Може и да не се подготвите изобщо. Да, аз съм абсолютно ядосан. Защото вие двамата сте момчета, които можете да пеете. Гласовете ви звучат сходно и трябваше да направите страхотен дует двамата. Ние го чакахме това нещо, съвсем сериозно ви го казвам. Трудно ми е да вдигна някой от тези хора за сметка на някой, който не иска да се бори. Затова, момчета, аз няма да ви дам стол. Съжалявам, благодаря ви. А липса на желание за борба. Всякакво. А могат. Не сме направени да работим заедно. Да, това е. Мислите ли? Абсолютно. Герхард и Валио напускат шоуто.